Здравейте, аз съм Мери от Абордаж и днес ще научим повече за учените, които работят в Националния природонаучен музей Триван. Здравейте, казвам се Николай Симов, доктор по антропология, доцент, работи в Националния природонаучен музей при Българска академия на науките, занимавам се с насекоми. По-специално се занимавам с дървеници, познати на повечето хора, като кожи кравички, вонещици, водомерки, гръбоплавки, понеже са най-разнообразната група сред насекомите. И поне в не като брой видове, разбира се, като местообитания. И това ги прави много интересни. И затова се занимавам с дървеници с много голямо удоволствие и доста отдавна. Още от студентските години имам щастието да попадна на един човек. Моя научен ръководител, Бог да го прости, Михаил Йосифов, и с него да започнем да работим, и от тогава всъщност не съм спирал и никога не е спирал да ми бъде интересно. А за какво да си може да се доверим на един етнолог е много интересен въпрос. И един мой приятел, който се занимава с охлюви, има една такава, чух него една много интересна мисъл, че предпочита да работи с добри специалисти и добри хора. Но ако трябва да избира между двете, би предпочел да работи с добри хора. Понеже зрителите не могат да познаят дали един човек е добър от една първа среща, за един момент може да се договорите на това да ви каже кое е насекомо, какво е, или да ви разкаже много повече за неговата биология, или да ви помогне да го познаете. И това е шанс да научите повече за природата от една страна, от друга страна е да по някакъв начин да се справите с проблем, свързан с конкуренцията между хората и насекомите. Повярвайте ми, тя е доста голяма. Поне за ресурсите, свързани с нашата храна и не само заради това. Аз какво е последното нещо, което се занимавам, или моята последна публикация, излязла в момента, е заедно с трима мои колеги, е за хромозомите, тяхното устройство, броя им, при едно семейство водни дървеници. За първи път правим такова проучване в света и се надявам това да хвърли малко светлина върху систематиката на цялата група като цяло, а от друга страна да ни даде малко отговори на това защо това насекомо не се среща в някои реки на Балканския полуостров, не се среща и други, защото същевременно намерихме и най-южното му находище в Европа. Така че се наложи да погледнем следващите си проучвания малко по-назад и да се опитаме да се върнем назад във времето и да търсим отговорите на този въпрос. А в момента работим също така с един мой колега от Санкт-Петербург, Фьодор Константинов, върху материалите, които събрахме при една малка ентомологична експедиция в Армения тази година. И описвам един нов вид дървеница за науката, която се надявам скоро време да стане да види бял свят. И ще наименуваме тази дървеница на един наш колега, който навърши 70 години, който е още по-радостно, защото той е страхотен човек. Казвам се доктор Владислав Нагилов и работи като асистент в Националния природонаучен музей при БАН. Областта на изследванията ми е херпетологията, най-общо казано занимавам се с изследвания върху земноводни жечуги. За какво може да се доверим един херпетолог? Интересен въпрос, най-общо казано във връзка с различни познания за земноводните жечугите, за тяхната биология, разпространение, разпознаване на видове и всякакви други. От кога сме се занимавам с изследвания върху животни, нямам конкретен спомен, още от невръстна детска възраст, още от детската градина съм рисувал различни животни, чета различни книжки, оттам. Никога не съм имал някакъв конкретен спомен или конкретен пример, който да следвам. Последните ми изследвания са върху късокракия бущера блефаруските бели, като изследвам различни аспекти от биологията и екологията на вида, разпространението и други, като с конкретно този вид се занимавам от почти 10 години насам. Здравейте! Казвам се Виолета Желяскова и съм докторант към Националния природонаучен музей към БАН. Темата на моето изследване е свързана с пещерна микробиология. Или по-специално с една гъбичка. Тя носи звучното име Pseudogymnospus destructus. Ако не можете да го произнесете, може просто да наричате гъбата унищожител. Това и означава името и в превод. Тя причинява едно заболяване при прилепите, наречено болест на белия нос.
което се оказва изключително смъртоносно в Северна Америка, но безобидно в Азия и Европа. Аз изследвам тази микроскопична гъба в българските пещери, за да мога да определя механизмите на нейното разпространение и начините за оцеляване с и без прилетите. С какво може да помогне това? Може да ни помогне да предотвратим разпространението на подобни заболявания в дивата природа в бъдеще. Защото когато хората пътуват, особено към далечни дестинации, те носят цял един свят от микроорганизми с себе си. Когато ние знаем повече за тях, можем да предотвратим изключително много епидемии, които са една от основните причини за изчезването на видове, както растителни, така и животински в дивата природа. Защо можем да се доверим на един биоспелеолог? Защото ние сме хора, които искаме да пипнем и максимално да се докоснем до всяко нещо, което изследваме. Аз реших да стана биолог, още когато бях на 7 години, защото исках много да се катерям по дърветата, дори когато порасна. Сега професията ми е дори още по-добра. Аз не само се катери по дърветата, но влизам и много дълбоко в неизследвани пещери. Тази година бях дори в Словечка яма, която е дълбока повече от 1 км. Почти 1324 метра. Стана с 4 метра по-дълга след последната експедиция, поради което би по дължина известната Гувърбаже във Франция. Какво още мога да ви кажа? Последната публикация, върху която работя, е резултат от експедицията ни на Хавайските острови. Вместо да караме сърф, ние всъщност там следвахме вулканичните пещери. Доста по-мрачни и студени места от класическата представа за Хаваите, но за сметка на това открихме няколко нови, съвсем недокосвани човека галерии, една от които кръстихме български бриз. Целта на нашето пътешествие там беше да установим присъствието или отсъствията на причинителя на болестта на белия нос. За щастие не го намерихме, която е една прекрасна новина за хавайските приятели. Казвам се Боян Сладков. Аз съм доктор по ентомология. Работя като главен асистент в Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания към Българската академия на науките. Асоцииран сътрудник съм и на Националната народна научен музей, също към Българската академия на науките. Областта ми на изследване е ентомология. Ентомологията се занимава с насекоми, но тъй като насекомите са твърде много, повече от 1 милион до сега са известни, се занимавам с една по-тясна област, нощни пътероди, по-специално с едно семейство, наречено туртоициде, древни пътеродки, доста видове на брой. С пътероди се занимавам от детска възраст, около 5-6 клас, вече знаех с какво точно ще се занимавам, продължавам да го правя и сега. Последната ми публикация е свързана с това семейство пъпероди. Видът се нарича Фтеохроа фригидана и също в нея, в публикацията си разкривам, че това не е само един вид, а са няколко вида. Проучването, преди да успея да публикувам тази статия, беше около 2 години. Казвам се Стоян Лазаров и работя в Националния природонаучен музей към Българска академия на науката. Зоолог съм по професия и това е специалността, която съм завършил в биологическия факултет на Софийския университет. Още от детска възраст започва моето увлечение към животните, към безгръбначните и гръбначните животни. Като една лопа в край Панагюрище се явяваше моята естествена лаборатория, в която съм научил страшно много неща, свързани с цикъла на развитие на много безгръбначни и гръбначни животни. Там за пръв път усетих връзката с животните и природата и впоследствие това стана моя професия,
която вече 22 години практикувам първоначално в Института по зоология, а в последствие и в Националния природонаучен музей. Тясната ми специалност, това са паяците или арахнологията, като първите стъпки направих при доктор Христо Делчев, който е моя пръв учител, и всичко, което съм научил за тези животни, го дължа на този човек, за което много му благодаря. Арахнологията е важна дисциплина и важен дял от зоологията, тъй като паяците са голяма група в биологичен прогрес. Те са над 1000 вида в България и над 40 000 вида в световен мащаб. Това ги прави една много важна група, когато се правят мониторингови изследвания или когато се правят картиране на защитени зони и територии, както беше случаят с Натура 2000. Паяците имат голямо приложено значение, тъй като са фактор, който ограничава вредните, определените от хората за вредни насекоми в агроценозите и по този начин помагат много на човешката дейност. Също така тяхната паяжинна нишка намира приложение в различни сфери, като военната промишленост, медицината и много други. Също така от потробата на паяците се изработват и множество медицински препарати, главно в неврологичната промишленост. Публикацията, която излезе напоследък, е свързана с описанието на един нов вид паяк от род Хистопона в съавторство с Христо Делчев и с Драгомир Димитров, като вече имам зад гърба си описани 20-тина вида паяци, главно от род Харпактея. Казвам се Тихомир Стефанов и работя като ихтиолог в Националния природонаучен музей към БАН в София. Занимавам се с науката, която се казва ихтиология, която е науката за рибите, като така моята по-тясна специалност е сладководните риби в България и на Балканския полуостров. Цялата ми страст към това, което правя в момента, тира още от по-рано възраст, когато бях силно запленен на книгите на Бърхард Чимек и на Джерал Дарл. Бях почти силен, че някой ден, ако не да работя, поне ще се занимавам активно с наука, която изследва животните. По-късно като студент бях силно запленен от птиците и така бях убеден, че някой ден сигурно ще стана орнитолог. Но в студентските си години се сблъсках с науката и ихтиология и видях колко много неразрешени и колко много неща има за откриване при рибите в България. За разлика от останалите гръбначни животни, рибите живеят далеч по-скрит от нас начин на живот, защото под водата малко по-трудно ги виждаме, което разбира се ни прави доста по-изследване. Ако ме пита някой защо се занимавам в момента с наука, ще ми е малко трудно да му отговоря, защото като бях дете, когато се занимавах с животни и така ми бяха по-интересни животните, не знаех точно какво представлява науката. Сега вече знам със сигурност защо се занимавам с наука. Един от най-простите отговори на този въпрос за мен самият, поради това, че науката работи само с факти, доказателства и неща, които човек може експериментално да докаже, да изгради хипотеза въз основа на различни доказателства и на експерименти, които могат да потвърдят или да отвърдят съответно това нещо. Единственият аспект от живота на животни в момента, който се базира единствено и само на сигурни доказателства, които могат да се пипнат, да се видят, да се чуят, да се измерят. Не се налага в науката човек да вярва на догми, на инфантилни писания и сказки, които да няма никакво покритие за тях. Това е нещо, което в момента най-силно ме запленява и най-силно ме придържи към науката. Последната научна статия, с която написахме с един така по-голям колектив от учени от Чехия и Полша, касае ни древни рибки, наречени говедарки. Като статията беше доста интересна и самата експериментална част беше много интересна, защото ние всъщност показахме, че на континента, в Европа, не се среща само един вид говедарка, ами в рамките на този вид всъщност има един комплекс от много видове, които са разпространени в различни части на континента. Което, освен от научна гледна точка, освен от научния интерес, който буди това като факт, всъщност има и голямо консервационно приложение, защото в един момент се налага да работим не с един широко разпространен вид, който лесно би могъл да бъде неглижиран от
от гледна точка на неговото опазване. Работим с една група от повече от 10 вида разпространени на различни места. Част от тях напълно ендемични, т.е. обитаващи само един ограничен географски регион, което от друга страна отваря вече отговорностите, които имаме към тях, от гледна точка на тяхното опазване. Именно заради това считам, че последната публикация беше смислена. Казвам се Антония Хованчева и съм асоцииран сътрудник към Националния природонаучен музей. Освен това, правя своята докторантура в Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания. Любовта на моя живот и научната област, в която се занимавам, е хироптерологията. Това е една много сложна думичка, която всъщност разкрива една много хубава част от нашия свят. Това е науката, която изследва прилепите. За да разберем повече обаче, ние не можем да гледаме само за едно единствено животно. Като например, ето този двуцветен прилеп, който точно днес беше спасен от площада Света Неделя. Въпреки, че те са едни изключително пухкави, симпатични и нежни животни, с едни много, много нежни крилца и мембрани. Те са животни, които имат много сложно поведение. Областта, в която аз се занимавам, е как хищниците откриват своите жертви. И всъщност аз работя с едни прилепи, които се хранят с какълци. В момента, последната публикация, с която работи в момента, е свързана с това как скакълците откриват потенциалните хищници и какви са начините, по които те се предпазват. Една истинска война, която се случва в задния ни двор. Аз започнах да се занимавам с тази тема и с прилепите въобще, защото когато бях в първи курс в университета, аз присъствах на една презентация от мой колега от Националния природонаучен музей, която ме накара да се влюбя в този свят, за който се знае толкова малко. Защото ние живеем в един свят изпълнен с чудеса. И единственият начин да го разберем по-добре е когато се ровим по-надълбоко и по-надълбоко в неговите тайни. Здравейте, казвам се Марио Лагуров. Работи като главен асистент в Националния природонаучен музей в София. Работи като ентомолог, т.е. занимавам се с насекоми и по-специално дневни пеперуди и едно семейство от двукрилите насекоми или популярно казано мухите. Това са съвсем древни мухички, наречени гърбати мухи, които са изключително интересни и покриват всякаква ширина от спектъра хранителен, било то като местообитание, среда на живот, било то като дори като приспособления към свързани с начина на живот, изключително интересна група. За какво може да се доверим на ентомолозите, на нас ентомолозите, хората могат да се доверят, разбира се, за всякакви въпроси, свързани с насекоми, най-вече неприятели, затова основно ни търсят, с насекоми, които влизат в къщите ни или съжителстваме с тях от векове дори някои от тях и понякога за насекоми, които се намножават масово, това са всъщност и може би най-голямата част от въпросите, които ни се задават и хора, които идват с насекоми в бурканчета, кутийки при нас, са именно такива или със снимки дори ни изпращат, които са свързани с масово намножаване на някои насекоми или други безгръбначни животни. Любовта ми към животните стартира от най-ранна детска възраст, още може би 3-4 годишен съм бил, когато започнах да се интересувам от най-различни животни. След това, даже по същото време, дядо ми поощри тази страст и започнахме заедно да рисуваме най-различни животни. Впоследствие вече в гимназията
тази страст се канализира и се насочи по-специално в областта на ентомологията, свързана с насекомите, а и други безгръбначни животни, разбира се. И от тогава, от най-ранна детска възраст, до ден днешен никога не е стихвала. Последната ни публикация е свързана с един инвазивен вид или вид нашественик. Това е една малка дневна пеперуда, пренесена от Южна Африка, отначало с мушката, посадъчен материал от мушката, на Азорските острови. Впоследствие се разпространява доста бързо по целия европейски континент, най-вече от бреговете на Средиземно море, където условията отговарят на условията, откъдето идва Южна Африка. И в момента представлява едва ли не бич за целия средиземноморски басейн. Статията е свързана с нейното разпространение на Балканския полуостров. Там добавяме и нови данни за разпространението, нови находища. Съобщаваме също така и първа находка за тази пеперуда от Република Македония. Така че доста интересно. Паралелно с това, разбира се, текат моите изследвания върху мухите, за които вече споменах, семейството мухи, за които вече споменах, мухите гърбатки, така че и там излизат редица нови интересни неща.